Народният Буда освободи енергията у хората. И на всяка чакра тури микрофон. Така гласът народен стана най-скъп и най-важен, не остана мисъл непроследена. И стана първенец в държавата будушът полицейски. А народът сгърби се и млъкна, в сън дълбок се потопи. Но и сънят му Буда записа и проследи. Че аз не съм никакъв, само премьер, малък, някакъв. Всеки двор се гонен прасе. И го колят с едни големи ножове. Всеки днеска стандарагача. Вижте го каква е Буда, ама много му отива. Той е победен от Буда и от Кришна и от Шива. Че при него всяка чакра е поне 1000 акра. За да гледа там картофи, дървените философи. Вижте му окото трето, с него гледа общо взето. Общо взето, кво да гледа, нищо ново под небето. Вижте му окото трето, с него гледа общо взето. Общо взето, кво да гледа, нищо ново под небето. Той е пирова победа, защото общото е взето. Грабейки по единично, всеки вика нищо лично. Той е пирова победа, защото общото е взето, грабяки по единично, всеки вика нищо лично. Абе всичко, що е пито, трябва и да е платено. А пък всичко, що е смито, да се плаща в зелено. Абе всичко, що е пито, трябва и да е платено. А пък всичко, що е смито, да се плаща в зелено. Нищо бирата къде го, питайте директно него. По-добре ще е ако всеки днеска си мирува. Виж му третото око, корабче дали там плува. Корабче дали там плува. Минава. Той си прави магистрали, а пък линията Осова се прокарва от Фидосова. Веят бури, веят хали, той си прави магистрали, а пък линията Осова се прокарва от Фидосова. Кой е важно общо взето, какво говорят днес за тебе? Кой му е ухото трето? Знае даже всяко бебе. Цецо е партиен шерп и с голяма е заслуга. Който не подкрепя ГЕРБ е от мафията друга. Цецо е партиен шерп и с голяма е заслуга. Който не подкрепя ГЕРБ е от мафията друга. Хей, народе, хвърли капа, ако пак прескочиш трапа. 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 Уведомява се целокупното население, че купуването и продаването на гласове е престъпление, което се санкционира здравата, за разлика от ограбването и съсипването на държавата.